паралелно течаха нещата в България и в Америка по отношение на импичмента. Тук, да тръгнем по тая посока, но явно така няма да стигнем чак до там. Но в Америка минаха цялата процедура и какво се остана? Какво се оказа? Президента излиза от тази процедура. Предизвестено. Да, на бял кон. Предизвестено беше. На бял кон. Това само ще му укрепи позициите на президента Тръмп. Даже в някакъв смисъл някои коментатори дори говорят, че това е било абсолютно от полза за него, цялата тази процедура по импичмент, защото беше ясно наистина, както Роман Кисьов казва, беше история с предизвестен край до голяма степен. Така че сега той излиза още по-укрепнал, още по-със самочувствие и набира точки за изборите през есента. Но покрай цялата работа интересното е, че има прецедент, смисъл до сега. Никога имало е три импичмента преди това в историята на САЩ. За първи път около цялата процедура не биват допускани свидетели. За първи път и доказателства материал. Значи, аз като казвам, че предизвестено, това е основният ключ за това предизвестяване. За първи път. Сега, те и другите импичмани по-рано, които са били при различни президенти, нормално не са успявали, защото обикновено мнозинството, което ги излъчва, те вземат политическо решение. Но тук не случайно имаше реакция на демократите, че се погазва истината в отгледна точка, нали, на партийните или на чисто тясно политически интереси. Това е факт. Така че и там не са розови нещата. Това. Тоест процедурата беше като един вид алиби за американския президент. Аз ще кажа една друга интересна версия. Да. Най-добрите аргументи на американците, които гласуват, за да ще гласуват евентуално есента за Тръмп, са неговите опоненти. Това е малко като Борисов, най-много работят за неговата кандидатура неговите противници в лицето на БСП, Нинова и други. То когато ги видиш, то няма как да не ти се призиска, щеш не щеш, не, като ги кажеш за кого да гласувам, ада за тия ли, там ли, тия ли там, Урбладжи има и никои, които са, нали, ще възраждат, други, трети, четвърти и сега в един момент се чудиш какво да направиш и най-накрая, като ги сравниш, пак отидеш до Борисов, разбирате ли? Аз не виждам, той Борисов трябва да ги черпи, да не знам какво да прави, да ги разцелува. Те са най-добрата му пропаганда. Най-добрата, как да кажа, реклама на Борисов са неговите опоненти. Същото се отнася, за съжаление, за Тръмп. Защото при Тръмп, другата крайност, това е голямото разцепление тамошното общество, когато виждаме политкоректните крайности, идеологии вече, на които си личи лобита, които вече те прекаляват. Това особено си личи, като има на Холивуд различните там, дали Оскари, дали други изяви на известни личности. Просто до такава крайност отиват, че обикновеният американец това му действа като засилка в обратната посока. Разбирате ли? Защото то няма край. Там виждаш едни абсурди от другата страна. Такива крайности, които се явяват като реклама. Те радикализират привържениците на Тръмп. Те даже разширяват неговата подкрепа. Защото някои хора казват, да, ако ще трябва да е другото, по-добре да е Тръмп. Защото другото, то няма край. То вече отива в едни крайни, вече, които в самата демократична партия в Съединените щати има дебат за това, защото и там има различни крила, някои по-умерени, някои които... И там има голям проблем, защото те виждат някои крайни крила обаче, да, които работят в ущърб на самите демократи. И това искам да кажа, че в този смисъл и това, ако Тръмп импичмента, също така подейства. Пресоването на манджата прави манджата накрая да не е ядлива.